Добър вечер на всички! Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли на нашия коледен благотворителен концерт, подкрепа развитието на дейността и материалната база на нашето читалище. Много съм развълнувана, защото отдавна не съм виждала толкова пълен читалищния салон. Благодаря ви от сърце. Преди да започнем, искам да благодаря на нашите партньори в организацията на този празник. От името на целия екип на Народно читалище Свети Кирил и Методий 1926, благодаря на госпожа Ларгова, ръководителите и участниците от 85-то училище Отец Паисий, на госпожа Тодорова, ръководителите и участници от 89-та детска градина Шарена дъга, които дадаха сърце и душа в името на една кауза. Нашата кауза. Благодаря на всички вас, които сте тук с нас днес. Представям ви водещите на нашата коледна магия Арина, Десислав и Велислав. Нашите малки артисти са готови да ви изненадат с таланта и енергията си. Нека този ден бъде незабравим за всички нас и да изпълним сърцата си с радост. А сега концертът ще открият най-малките участници от детска градина Шарена дъга. Ще видим танц "Обичам те, България" и песничките "Отново е Коледа" и "Коледна приказка". Go,
Thank you.
пеят се песни. Хората се наслаждават на топлината на домашния уют. На този свят празник всички трябва да сме заедно, за да почувстваме коледната магия. Коледа, Коледа, бяла Коледа, усещате ли във въздуха аромата ѝ? И какъв е нейният аромат? Коледа охрана топлина, но новизната, която се носи от тесния горещ хляб и вкусните сладки, които мама и баба приготвят. Във въздуха се усеща. Да, така е. Танцова формация Ритмик ще ни покажат северняшки танц и шарена гайда. Коледа е любимен и празник, но търпение чакам да окрупина ръката и цялата къща да заблести оградата с светлината на свещите.
Коледа е любима и празник. С нетърпение чакам да влезе на работа и цялата къща да завърши. Обяна от стената на среща. На Коледа идват и коледарите. Как ги обичам. Чувате ли ги? Ще видим коледни наричания в изпълнение на учениците от 1 А клас на 85-то средно училище Отец Паисий. Добри вечере и кращи зет се стели. Свята вечер всеки ще намери. Бабка меси пак, слага и паричка. Свет запалва и страня, масата прекажда. Вино ще налее тя, Боб сърми се сложи. И в молитва знак смирен, Господа ще каже. А послушните деца, песен се изпеят, елхата у дома, весел ще грее. Навън е бял и красиво, снегът така блести, из пламъчетата игриви, огънят в камината гори, снежинки пухкави танцуват, покриват бързо влажната земя, върху прозорците рисуват вълшебна снежна Коледа, сърцата ни изпълнени желания и в чаши влеят хиляди мечти. Те сбъдват се на Коледа мечтана, едно си пожелайки ти. Сняг ще сипе, поле-доле, над поля и над гори. Огнище, коле-доле, бъдни весело гори, както свети. Коле-доле, огнище, пламък злат, тъй да свети коле-доле, с любовта по целия свят. Както сипе коле-доле, Бог снежинките безпир, тъй да сипе коле-доле, къщи добрини и мир, както рони коле-доле, Господ сняг сили сход, тъй да сипе коле-доле, къщи той мост и плод. Бяла нощ ще се сипе снега, за да на другата е празнично бяла. И ще се стопли отново света, от любовта на звезда изяла. Ето ви слиза малка шейна, коледна тайна по-детски любима. Тя ще отключи денят добрина, бяла пътека до всеки го има. Коледа, Коледа, там с крилките, хора големи превръщат в деца. Приказ на Коледа, пускай шейните, дай надежда и топли сърца. Коледни свещи, елките горят, шепот божествен душите притихват, вън на камбани, на целия свят, устните шепнат най-чиста молитва. Ангели в небето, за Христос детето, чуди песни пеят и крила си веят.
Откриваем бели, долу полетели, малки пелушинки, белите снежинки. И земята цял бял помирала, радост се децата, тупкаше сърцата. Блесвали очички, спомнали странички, шум добро вдига, Коледа пристига. Вижте как греят анкели сега. Радват се си. През годините лети на снега сребърна малка синичка. Ах, как се чакваме мило и желано, да че стрелвакове зря. Тя за ти да склоня кост, вече прави на море. С кълпаци, Дариян е цъфнал на поляна, с чудно хубава премяна, всяка клопка позлатена, всяка пъпка посъребрена, с бял враг и мразовина, сурва весела година, до година година. Спокойно, не внимавам. Ряна цъфна на поляна, хубава премяна, всяка клонка позлатена, всяка пъпка посребрена. Какво по-хубаво място да не изиграва една детска речевица? Изпълнение на децата от първи Г клас на 85-то средно училище от Ето Паисий. Thank you.
Трети клас на 85-то средно училище ще ни разкаже за могилата на Коледа. Ще чуем дал и песен Любовта. А сега ще си мисля още ще подаря. Нямам търпение. Запомнете
бяло лети. С звезда уметността е дошъл Божиски спаси света. Нашето коледно настроение ще продължи да се увеличава с песните и танците на учениците от 4-ти клас. Бяла Коледа и снежен сън. Малки улички
страшно чудо ще ни разкажат учениците от 10-ти клас. Съводител е Катерина Чавдарова. Романа на известния писател Чарлз Дикенс. А музиката към нея ще изпълнят музиканти Петър и Димчо от група Леденска гитара. Bluetooth disconnected. Bluetooth connecting. Please wait. Bluetooth connected. Всички сте чували за Скруч и трите духа на Коледа. Тази история не е за Скруч, но духовете продължават да посещават тези, които са загубили правилния път. И в нашата история трите духа на Коледа посещават 16-годишния Роналд. Пак тази тъпа Коледа. Навсякъде всички вълшебни, коледни песни, украси, направо ужас. Как искам този празник въобще да не съществува. И без това родителите ми пак няма да ми вземат това, което искам. Все ми се карат, все аз съм виновен. Ей, разбрани! Мамето и татито ще ми вземат най-новия iPhone, а на теб не! Пак ли? Да? Леле, ужасното му мразя Коледа, а тя е утре. Лягам си, дано да я пропусна. Кой си ти? Аз съм духът на миналите Коледи и ще ти покажа какво се случи, когато беше на 12 години. Ти кой си? Аз съм духът на настоящата Коледа и ще ти покажа как ще станеш сам на празника, защото не уважаваш семейството си. Как може отново да вземете най-новия модел iPhone? Какво не сме ти дали на тебе? Какво? Какво не сте ми дали? Какво ми дадохте? Без да поведение се държиш така. Как не ме срам? Аз ви питам това нормално ли? А ти? Благодарник! Защото го заслужавам! Поведението ти под всяка път критика! Аз се разправиш от себе си. Плътвам по първи удържание. Махайте се! Махайте се! Не искам да ви виждам. Ако щеш! И ще празнувам Коледата си сам, да знаете. А ти сега кой си? Аз съм духът на бъдещите Коледи и ще ти покажа каква ще е Коледа ти, когато си на 20 години.
защо се случи така. Вместо като до някъде празнуват, аз съм се сам от къщата. Мога ли да си поправя? Колко е часа? Добре. Не съм пропуснал Коледа. Все още имам време да се поправя. Мамо, тате, Изабел, трябва да ви кажа нещо. Искам да ви се извиня. Държах се ужасно с вас. Защото по този начин мислех, че съм по-интересен. Но истината е, че аз само ви отблъсквах от мен. Вие не сте виновни за лошите ми Коледи. Аз съм си виновен. Простете ми. Обичам ви. Прощаваме ти! И ние те обичаме! Хайде да ходим да купим подарък! Винаги ще сме заедно на Коледа! Елате тук! И в нашите сърца с нея дойде любовта. И човек на този свят, на човека ще е брат. Ще живеем всички в мир и любов. Е ред да видим изпълненията на нашите приятели от Народно читалище Свети Кирил и Методий. Клуб по художествена гимнастика Бурбон Старс ще ни представи коледни гимнастички. Пасва, това цариците ми покажат пачка с куркуров и речевик. Защото нашето народно е още едно коледо.
накрая. Надявам се да сте били доволни и да сте се забавлявали. Нека в края на годината не правим разносметка на старата, тъй като тя вече е почти зад гърба, а погледнем напред и се да опитаме да видим онова, което не успяхме да видим, да съхраним онова, което успяхме да изградим и да дарим онова, което ни е повече. Благодарение на всички вас, днес с общи усилия успяхме да съберем сумата от 1920 лева. Благодаря ви. Искам също така да благодаря и на нашите дарители през годината: Богомил Манчев, Валентин Йорданов, Любка Зикитанова. Това са наши съкварталци. Безкрайно сме им благодарни, защото благодарение на тяхната помощ успяхме да подобрим доста от нещата в читалището. Вие сами могат. Края, не на последно място, от сърце и душа всички от читалищното настоятелство искаме да благодарим на Методи Андреев, който е член на настоятелството и дари безкрайни часове, дни, месеци, безценен труд, за да направи подобренията, които съградихме в читалището. Всичко това е благодарение на неговия всеотдаен труд. Не бързайте да тръгвате. Имам изненада. Има томпа за вас. Всички сте си купили билети, нали? Да! Номер 207. Билет номер 207. Аз? 207. Няма ли го 207? Номер 75. Кой са? Има ли 75? Не. Номер 164. Майките и татковците не си ли пазят билети? Номер 208. Тук ли е номер 208? Вие сте? Кой номер? Айде хубава вечер. 207.
си, Господи!